Уважаеми зрители, това нещо го гледам за 10-ти път и винаги малко несериозно подхождам. Не знам защо. Всъщност, това е първият участник в новото голямо телевизионно супершоу «България намери талант». Няма как този талант като първи участник да е някой друг. Това е известният художник, музикант, а вече виждаме и певец, и понеже той е голям, като така човек на изкуството. Разбира се, той избира не само позната мелодия, ами и съвсем подходящ текст. Вижте за какво се говори в тази песньовка. Идиотски ме смега, но той има не... Той казва, имам теб. В смисъл, имам държавата. Аз така го разбирам. Онова, което при други обстоятелства, уважаеми зрители, ще да е наистина така доста забавно. Но в този човек, в ръцете или по-скоро в главата на този човек, са живота и здравето на хиляди българи. И с своите... Чуде се, дали малумни, безумни или какво да кажа, може би непремерени действия до сега нанесе такива щети, че няма накъде. Ако до сега беше като икономика, делавери, пари, матахари, знам ли какво, сега вече, когато еднолично взе да командва и COVID-кризата, наистина става страшно. Но още малко да влезем в някои от темите в предаването. По подобен кошмарен начин се развиха някои неща и с адрес прокуратура. Прокуратурата се изпъчи, МВР Pictures показа как са конфискувани милиони долари и евро, разкрита печатница за пари. Гешев се похвали, че поздрави колегите си с огромния успех. Бяха задържени двама нещастни хора и се оказа се, че всичко това е блъф, и вчера в съда всичко отиде на пух и прах, че това е по-скоро хартия за сватби и кръщенета, отколкото долари за фалшифициране, защото те са правени на една... Ето, тези машини са от 87-ма година, двуцветни машини, и не става дума за никакви фалшификати, а просто някакви цветни хартийки. Смях щеше да е и там, смеха щеше да е много голям, ако не ставаше дума за човешки съдби, пореден, огромен трагикомичен гаф на прокуратурата, но по-късно предаването и адвоката на един от обвиняемите ще говори в подробности. Другото, което ще видите, нещо уникално, защото агробизнесмена Георги Василев донесе вчера в студиото, защото вчера правихме този запис, той днес не може да бъде да присъства в София, цял плод зеленчук, и се оказа, че в отговор на тези пъчения пък на Бойко Борисов, че земеделието колко било прекрасно, господин Василев отиде в близкия магазин и накупи сумата неща, които са от Испания, Гърция, Йордания, дори турски чушки, каквото се сетите, гръцки магданоси, тъй нататък, и само 2-3 от 140 изделия са български. Шоуто е невероятно като интервю шоу, пак казвам в кавички, защото нещата са тъжни. Виж чиновник поискал 500 000 долара рушвет от крупен зеленчуков производител, на когото той казал 2 милиона субсидия получаваш, но от тези 2 милиона 500 000 за мен, и след като агробизнесмена се оплака, ще разберете абсурдната идиотска развръзка. По-нататък има арестувани, има и с каква е съдбата и на телефона, защото на СМС му е пратено, е пратена офертата. Уникално е. Невероятно. Аз такива неща просто не съм чувал. Невероятно интервю. Още, уважаеми зрители, от предаването,
ще видим, както ви казах, адвоката. Още един адвокат ще бъде тук, Иван Денев, бащата на най-младата жертва на COVID-кризата, 19-годишния Христо. Игнат Раденков, вечният борец, е дошъл с документи и нагледни доказателства как се крадат милиарди и как е подготвена нова кражба. Ще даде как цената на магистралата е завишена двойно, магистрала Хемос, и как ще бъдат откраднати нови милиарди по системата на Бойко с без търгове и без конкурси, как когато има търгове, цената пада поне двойно. Така че имаме сериозни поводи за занимание в следващите часове. Сега да се върнем обаче към нещо, което изглеждаше така някакси поредно изхвърляне на Бойко, но това поредно изхвърляне доведе до лишаващи последствия. Дайте да си припомним 14 февруари тази година. На 1 март задължително отваряш ресторант. Повече по тази тема няма да се говори. И 2 и 3 хиляди се отваряме, който има до тогава, трябва да е минала вълната, да са минали двете седмици. Така че 1 март в заповедта, то е казано, да знаят. Нали виждате по какъв начин се дава разпореждането? Нали знаете кошмара, който ни връхлита със всеки изминат ден? Някой ще понесе ли отговорност за това малумно решение? Десетки и десетки трупове всеки ден, хиляди и не една и 2000 новозаразени. Началото отново сме в класациите по смъртност. Така че другото, което трябва да кажем за това, че господин Борисов еднолично отмени и вакцинацията с AstraZeneca. Вярно е, преди него и здравния и просветния министър казаха, че и тяхното мнение е за такова. Но преди да стигнем до там, погледнете го този най-вляво. Голям мъжага, до сега с буйни коси, така се явяваше по телевизиите, само че този път в Кюстендил, като ученичка е спретнат, пристегната коса отзад, Алибегов. Защо така, бе, човече? Не знаеш ли, че сикаджиите разбират само от сила, бе? Отишъл си там да се молиш на време да ви изплащат полагащите ви се помощи от държавата, защото наистина вие най-много пострадахте от тази пандемия. Може и така да падаш и по този унизителен начин да се кланеш и да се молиш. И какво стана? След няколко дена отново тоягата. Отново тоягата. И се моли, разберете, по-навреме да им плащат. Не може и по-навреме да им плащат компенсациите. Еми, очевидно не може. Това е положението. Това е положението. Разпореждам AstraZeneca, британската ваксина, да бъде спряна за поставяне, докато не дойде писмено от Европейската агенция по лекарства точно и ясно потвърдена диагноза. Може или не може? Да, не. До тогава я спирате. Повтарям, договорите са сключвани от Европейската комисия и са утвърдени от Европейската агенция по лекарства. Ние само сме ползватели, държавите членки. Затова днес се спира, пишете писмо или се свързвате директно и чакам писмено, за да имаме документ. Може или не може. До тогава прекратяваме вакцинирането с тази ваксина. Прекратявам, нареждам, няма някакви общи такива неща, уважаеми зрители. Лично и еднолично и без грам притеснение и излъга, че ние само сме ползватели. Не, вие не сте само ползватели. Всяка държава си поръчва количествата ваксини. И вчера на заседанието на нощ, благодарение на нашата репортерка Торпедо Злати, стана ясно нещо чудовищно, че тази държава е извършила и управляващите са извършили чудовищно
престъпление спрямо жителите на България, като са поръчили много по-малко ваксини от полагащите ни се по квотен принцип. Защото първоначалната идея е била съобразно броя на населението да процентно да се отделят бройки ваксини. И само, че нашите ще чуете след малко. Ще чуете след малко тези престъпници, и то безкрупулни престъпници спрямо здравето на българите, как се оправдават. Само, че нещо, големите медии, някой да повдига въпроса сериозно. Аз лично това не мога да си го представя, но затова след малко. При това отиваме на едни вчерашни прозрения на господин премиера относно, нали, пак българите са му виновни. На базата на всички медицински експертизи, много внимателно изслушах щаба и единия, и другия, считам, че трябва да приложиме по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Има много хора, които просто се подиграват с маските. Не може все едни и същи бизнеси да са поставени под стрес, защото накрая ще бъдат унищожени. Те са достатъчно умни, интелигентни хора. Виждат в другите държави как е. В една Австрия от 8 месеца, мисля, са затворени заведенията. Ние с огромно желание направихме необходимото те да работят, но мисля, че до 31 март можем да приложим възможно най-строги мерки. Стотици милиони се изляха в здравопазването, за да предпазим живота и здравето на хората, защото той е най-важен. Продължаваме така или иначе до май месец с мерките. Наясно съм, че с това решение много хора ще се подразнат, но аз никога не съм се ръководил от това дали всички ще ни харесат или обратното. Изборите идват и си отиват. Здравето на хората ни е най-важно. Уважаеми зрители, доста може да се спори кое за Бойко Борисов е най-важното, дали здравето или властта, но това е друга история, не там е темата. Виждате, вчера казват много хора, се подиграват с маските. Ние добре знаем, че възпитанието е обич и пример. Какъв пример и днес даде личен пример господин Борисов, когато беше на поредната си обиколка, този в Пирдоп, в най-големата данъкоплатец в България, фирмата Rubis. Вижте го за какво става дума. За отбиване на номера, виждате, дори е с очила господин премиера, колко е примерен. Така, само че след малко, затворено е помещението и т.н. Срещу него човека е без маска. Нали, само че, ето вече си идваме на думата. Няма маска, няма чудеса. Къде отиват правилата, които сам той иска да се спазват, че някои хора се подигравали с маските. Нашата Златина преди около месец, може би той като се появи изненадващо на заседанието на оперативния щаб, тя му каза, няма ли да ви глобят, не трябва ли да ви глобят, не спазвате правилата. Той излъга нагло, че ги спазва. Видеокадрите показват, че не ги спазва. Ето виждате, че пак не ги спазва. И този човек иска той да не ги спазва, а всички останали да ги спазват. И как да стане? Но интересно е, друго. Как? Разбира се, всичко това, а това е германец. Погледнете, нали, германеца с как той спазва правилата. Така, но интересно е, което е крайно любопитно, как правилно се отразява посещението и как неправилно се отразява посещение на господин Борисов в такъв водещ обект. Ето как правилно се отразява такова посещение. Чета дословно в агенция ПИК, тук е официоза.
За пореден път министър-председателят Бойко Борисов се раздели с връхна дреха. Той даде палтото си на шефката на кабинета му Деница Желева с думите: «Ще настинеш». Това се видя в видео от инспекцията край Пирдоп, което той публикува във Фейсбук. Желева днес изпълняваше и функцията на преводач от немски в разговора на Борисов с шефа на компанията Rubis Роланд Херинг. По традиция, премиерът започна да раздава връхните си дрехи на хора, с които разговаря. Преди време той подари сакото си на работник. Както ПИК съобщи, Борисов инфектира днес напредъка по разширението на газопреносната система край Пирдоп. Заедно с него беше изпълнителният директор на Българ Трансгаз ЕАД Владимир Малинов. Край на материала в ПИК. И, уважаеми зрители, сега как неправилно се отразява посещение на господин Борисов? Разбира се, агенция Фрок Нюс чита дословно: ден след, кавички, хората не носят маски и не спазват дистанция, Борисов без маска ръкостиска и потупва наред. И по-нататък: господин Борисов, вие сте истински пример за българите, които порицавате и сочите с пръст. Само преди ден от устата на премиера валяха осъдителни думи към народа в опит да защити решението за поредното затваряне на държавата. А днес този, който вчера говореше как хората не носят маски и не спазват дистанция, днес ръкостиска, потупва и поздравява отблизо всеки, който му попадне пред погледа. Господин Борисов, нали уж така не се правеше? Сцената с прегръдките се разиграва по време на поредната инспекция на министър-председателя, този път по напредъка по разширението на газопреносната система край Пирдоп. От видео в профила на Бойко Борисов се вижда как той е в непосредствена близост до всички присъстващи, без да носи предпазна маска, давайки лош пример на обществото как трябва да се опазим в условията на коронавирусната ситуация. Иначе по време на инспекцията отново чухме дежурното: супер сме, България номер едно. Немските собственици на завода Rubis изтъкнаха, че за тях този газопровод е много важен. Борисов неколкократно изтъкна, че те са най-големи данъкоплатци в България. Министър-председателят отново повтори, че интерконекторът между България и Гърция ще бъде готов до края на годината. И още нещо знаменито от господин Борисов: въпреки пандемията, инвестициите в България не само не намаляват, но се и увеличават, и тъй нататък, и тъй нататък. Уважаеми зрители, този човек наистина, наистина властта го превърна в отрицание на самия себе си. Помам, че беше на времето, когато ходех при него като кмет на столицата, до него там съседното кабинет, че беше там Светанов. Съвсем други времена и съвсем друг човек. Властта фатално го преобрази, не само физически, но най-вече, най-вече по други линии. Но, какво да правим? Това е положението. Никоя власт не прощава, останеш ли 10 години повече на върха. Няма прошка, световната практика го е доказала.